Здравейте, приятели! Добре дошли в канала ми! Днес предлагам да приготвим много вкусни спаначени мафини, за което първо съм бланширала 400 грама спанак и съм отцедила хубаво от водата. Приготвям си 4 яйца, като първо ги разбърквам, след това ги добавям към спанака. Разбърквам хубаво сместа. Сто грама настъргано краве сирене, може да го замените с овче или козе. Една кафена лъжичка сухарига, 1-2 щипки сол. Солта може да се намали или увеличи според вкуса на сиренето. Приготвих си 200 грама настърган кашкавал, от което съвсем малко слагам сместа и разбърквам. Приготвих си тава, в който сложих хартиени кошнички, които предварително ги намазах с разтопено масло. Взимам от спаначената смес и разпределям кошничките. Ако сте сигурни, че тавата ви не залепва, може да не използвате и хартиените кошнички, направо да печете мафините в тавата. Отгоре на сместа разпределям равномерно останалия кашкавал. $50 грама краве масло нарязах на малки купчета и разпределям върху кашкавала. Пекам мафините в предварително загрята фурна на 180 градуса за около 20 минутки. Ето изпечените мафини, оставям ги напълно да се охладят и чак тогава махам хартиените кошнички. Бон апетит! Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за канала ми.